Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Събота е, а в този ден си разглеждаме TikTok-чета. Или гледаме такива, каквито вие сте ми изпратили в Инстаграма. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега да видим какво ще открием днес. Оу! Цъка си на VR. Добре. И какво ще стане? Ще щупи нещо или? Оооо! Майко мила! Право я разби! Аз мисля, че тук поне един щупен зъб трябва да има, не знам. Водолей! Разберете ме добре. Слушаме. Вие сте водолей, а не спиртолей. Ау! Спрете алкохола! Чухте ли? Нищо, че днес е събота и най-вероятно ще пиете. Когато на приятелката ти винаги е студено. Але, майко! И даже худите облякла. Само аз си няма лято, няма зима, винаги си спя с един и същи роган. Все си ми е топло. Тонката! Ай, съм щастлив, когато съм с... 3,66 промила алкохол в кръвта. Абе, днес тази реакция да не е посветена на алкохола, какво става? Случайно е направил емоут. Спит! Това какво е? Майко мила! А! Ескейп рум ли трябва да бъде това? Какво? Олеле, майко! От толкова паника чак започва да твърква. Ако искате да станете на цепена батка за една секунда, купете си това! Я да видим сега резултатът. Оу! Брей! Ама нещо ръките са ти малко слабички за това тяло. А, ти ще ги прикриеш. Добре. Така става. Може и да мине номера. Често казано, почти не си личи. Оу! Този ще се опита да заглуши шума с тумбака си. Въй колко е голям! Мале, ще се получи ли? Почти! Просто го заглуши, често казано. Вие нямате такъв господин по математика, нали? Боже господи, какво му подчиняват на човека? Става TikTok звезда! Тук погледът му казва всичко. Боже мой, в какво се забърках? Ако случайно се изтървежа в приятелката си, да. Кое е първото нещо, което би направил? Ти да не ми намекваш да пробвам другата дупка, а? Бати го колко! Ако случайно... Ужас! Когато кучето не е добре... Оле, Боже! Ще го хване ли? Поред мен ще му се завие свят! Майко мила! А така, удри шамари, бяга котката! Опа, спокойно ме, Уили! Ау! Май го щупи! Айде! Никога не хъпи малко куче за ушите! Ам... Какво не е наред с това куче? Я! Та котка тренира за корем! Давай, давай! Още коремни преси! О! Мале! Той налапа от целия сникърс! Добре, че не се щупи. Сутиен! Айде, като ти толкова отворим, кажи сега какво имаш на челото. Живо ли? Не. Яде ли се? Не. А, може ли да лети? Не. Не живо, как ще лети? Също, а, добре. Някакъв предмет ли е? Да. В автомобилите ли се използва? Не. Той сега ще изреди всичко живо. Да. Аз използвам ли го? Не. Аз не го използвам. Не. Това е женска принадлежност ли? Да. Почти позна вече. За миглите ли? Не. За устните? Не. За лицето? Не. Надолу? Ами за... За обезкосмяване ли? Не. Ей! Не грим? Не. За изсушение на косата?
Добре, тогава... Но станаха много други избори. Да използват ежедневно. Ежедневно? Да. Тук му подсказа. Може ли да е обица? Не. Не. Добре, а какво използваш? Сутиен? Да, вайо. Браво, браво. Това мога да го пробвам с моите приятели с някоя друга дума. А тази, която ми идва на ум, веднага ще я познаят. Когато я гаделичкаш и си свиди с ония странния смях. Извънземното се обажда. Нужна силния, нужна прям так. Вот так, да? Това какво е? Орехче? И тука сега ще видим друг лайфхак. Яба! Добре. Видите, я чуть-чуть. Направо го направи на сол. За или против електрическите тротинетки? Да. Какво да? Увеличава ток. Ели са причината за увеличаването на ток? Ми да. Електрическите тротинетки? Да. Еми ли тротинетката? Са на ток, движат се с ток. За или против електрическите тротинетки? Да. Какво става, на кой свят съм? Добри ден, добри ден. Живота трябва да си като куя. Колкото повече те бият, мачкат и дундуркат, толкова по-корал да оставаш. Окадър! Добре, добре, добре. Ясно. Истинските актьори и това не могат да изиграят. Нали в надпис учиш, бе? В надпис уча. Пак не можеш да ме накараш да изимитирам, че свършвам. Как го правиш? Леле! Аре бе, човек. Когато приятелят ти не става в леглото. Или обратното. Добър вечер, добър вечер. Е, значи и тая добър вечер. За тези, които не знаят, да знаят. Водата през нощта е по-евтина. Затова пране само след 10:30 вечерта. Айде така. Окей. Бъди българин. Добър вечер. Той тока е по-евтин. Когато вие се радвате на материалното, а мен да не радва погаля. Марко. Ще даде ли? Да го погаля. Да. Айде, бабо. Дай му. А вие возили ли сте се на каручка? Аз да. Ама магарето почина. Преди много време. A few moments later. И сега за хапе. Как се казва? Марко. Марко. Те всички са Марко. И нашето така се казваше май. Не съм сигурен. Я, мога е в градска регистрация на мотора. А някъде наблизо бе. Когато Господ е направил грешка и те е родил човек. Би свършил доста добра работа като едно охранително куче. Добри ден, добри ден. А, сапа, добър ден. Истинският мъж пада на колене единствено само когато събира сливи за ракия. Огада! Добри ден, добри ден. А като не пия ракия, какво да направя? Значи никога не трябва на колене. Е, не. Когато си на съобщение, на което не искам да отговоря сега. Мре, как стана? Защо стана това? Еми... Е, не. Винаги, когато не трябва, се случва за жалост. Как се случи по биология? Идвам тука, гледам бият се. Оплаших се, после влезнах пак да уча по биология. Какво да ти кажа? Еми, на момчето му е важно да учи по биология, какво да направи? Тие където се бият, после няма да му направят теста или изпита. Брат, честно ти кажа, не знам какво не им харесват на тия BMW-та. Нали? Това е супер надежна кола. Всичко е... Майко мила! Брат, честно ти кажа, не знам какво не им харесват на тия BMW-та. Вика ми, че съм била селенка, защото съм се уригвала кът магаре. Еми Рей. Мога, уригвам се. А. Ти хуй ли мъж в устата на врян? Вика ми, че съм била селенка. Окей. Okay. Как да свалите мъж в три стъпки? Да видим. Първа стъпка. Правите нещо, че да ви забележи. Така. Втора стъпка. Правите очен контакт. Трета стъпка. Питате го дали има Инстаграм. Ти имаш ли Инстаграм? Как? Май само с поглед ще се разбирате, ми се струва. Първите три дни след като се подстрижа. Здрасти, ако ме разнееш, ще седим с тебе до вечера. Колко си забавен, там и да тръгваме. Давай, газ! Как викат на красивите жени? Не. Ми как да спеш? Get tracked! А, брат, какво ще е? Защото съм футболист. Аз като съм футболист. Ха-ха-ха!
свикнал той на слотовете, на машинките, цък, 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 цък. Колата ми е отражение на самата мен, колата ми е иновативна, колата ми е модерна, колата ми е много впечатляваща. Туди гола, нали е като тебе? И тя наскоро спечели своя пряко джобна ракета. Колата ми е... Бре, втория коментар, колата ми гълта като мен. Не стреляйте, аз съм бавно развиващ. Докажи го! Докажи го! Като видя тоя джинска кола или преброителна камера, намалям скоростта за 9 имат. Не стреляйте, не стреляйте! Не стреляйте! Аз защитене. Съм бавно развиващ! Една ми се сърди, нещо ти не съм и писал. А, пиши да! Нали ти пратих снимка на гърдите си? И аз викам, казах ти, че харесвам големи гърди, а не дълги. Нямам думи. Нямам думи. Оле, Боже. Ай, брат, искаш пончика, бе? Не, не. Абе, брат. Не, не. Казах, не, брат. Уф, брат, аре. Няма, добре, май ще ги хвърлям. Аре, ще опаде едната. Опа, айде. Лека, няма пончики за никой вече. Ай, бейте си майката. Дай да трибите. Ле-ле! Ай, брат, искаш пончика, бе? Не, не. Май им се прияде. Сок. Когато си 0-7 набори, покажи гаджетът си 9-8 на гостите и вашите. Не. Тя не пие алкохол. Тя на 15 години как ще пие ракия? 15 години, за някои неща, но е на 15. Нещо, сок. Да. По една ракия с мама и тате. И тук бащата не знае какво да каже, защото гаджето е някаква батка, който е два пъти по-голям от него. Една от 10-те заповеди на студента. Да чуем. Не хъркай по време на лекции. Да не събудиш някой твой колега. Една от 10-те заповеди... Те, защото всичките внимават по време на лекции. Раз, два, три! Стефани е мама му, не Стефани! Стефане! Падна моста! Кво направи, бе, Стефане? И така, хора, до тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!